по-малкият ни син Теди взел от майка си буйните афрокадрици. На кой каквото и той взе. Борко ме помоли да каже, че детето е взело и то от Африка, това, което трябва да вземе. Почти всеки ден си задам въпроса, какъв родител съм, какъв точно баща съм. Осъзнавам в момента, че съществувам само единствено, за да оставя топъл спомен в съзнанието на двете си момчета. Мислих си моите бащи какво са оставили те в мен. Сериозно, както ви казах, остави цялата тая топлина, добросърдечност и необяснимост на руската душа. Какво остави истинския ми баща Геодар? Осъзнах съвсем скоро, защото той си отиде не чак толкова, в смисъл скоро си отиде на 5 август 2019 година. И какво точно остави той в мен като усещане за живота, разбрах, когато с двете ми по-малки братчета седим в църквата, Жорко и Сашко седат до мене и той си е легнал в ковчега, нали, и си е легнал и ние седим и го гледаме, аз си викам, Жоре, Саше, абе като го виждате така, нямате ли усещане, че всеки момент седнал както е легнал и ще направи, па, па, е това усещане остави, че всичко е една шега, че всичко е една шега. Излезеш на корица на егоист на времето. Нямаше друго списание. Това си беше нещо, просто оттам попивахме всичко за целия свят, за най-готините хора работиха там. Веднъж да се появиш на корицата на егоист беше нечовешки успех. Мен това ми е втора корица. В топ 3 на най-продаваните броеве на списанието Ever, заедно с Слави Трифонов и Жени Калканджиева. Благодаря. Да се право! Боби се роди, диди! Африка! Африка победи! Боби се роди! Африка! Африка! Африка победи!